От 4 до 7 септември на амфитеатъра в град Приморско се проведе петото юбилейно издание на национални фолклорни празници «Приморска перла». Те се проведоха отново под патронажа на кмета на община Приморско, доктор Димитър Герман. След селективен подбор в тази годишното издание участваха 920 изпълнители, индивидуално и в групи, които се надпяваха, надсвирваха и надиграваха в 4 независими конкурси. Вокално майсторство, изпълнители на народни инструменти, гайда, гадулка, кавал и тамбура, народни оркестри, битови и смесени, и фолклорно-танцово изкуство. А фолклорните групи се оценяваха в 2 категории – обработен и необработен фолклор. Организационен комитет в състав – Калиопа Трендафилова, заместник директор, Силвия Димитрова, старши асистент, Даяна Стойкова и Ване Мандова, отдел настаняване, в продължение на месеци преди това даваха всичко от себе си, за да създадат тази отлична организация на провеждането на национални фолклорни празници «Приморска перла 2019-та». И изпълнителите да се почувстват като на празник на фолклора. И тази година организаторите поканиха авторитетно жури с председател Петър Аркалиев, заместник-директор на Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, Николай Докторов, преподавател, композитор и диригент, маестро Димитър Христов, композитор, диригент на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, маестро Ване Монева, диригент и основател на хор Ване Монева, продуцент на народна музика към Българското национално радио, маестро Стойко Стойков, основател и директор на фестивала, автор на забавна музика, Евелина Христова, народна певица в мистерия на българските гласове и Ева квартет, Ивайло Иванов, хореограф, преподавател в катедра изкуство в Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Калиопа Трендафилова, заместник директор на фолклорните празници и главен експерт в отдел култура към община Приморско. Медийни партньори с право на журиране бяха Марин Маринов, управител на музикална компания Sunrise Маринов и фолклорна телевизия Sunrise Music. Николай Чапански, фолклорен журналист, собственик и издател на вестник «Фолклорен хоризонт». Община Приморско винаги е стояла зад националните фолклорни празници и тази година отново бяха раздадени много награди на обща стойност 15 000 лева. Класиралите се получиха медали или плакети и парични премии. Предвидени бяха и специални награди за заслуги към българския фолклор. Специални гости на тази годишното издание на национални фолклорни празници «Приморска перла 2019-та» са световно известната народна певица Янка Рубкина, славият на Странджа Жечка Сланинкова, продуцентът и певец Ивайло Герасимов, и известната певица от Беларус Олга Нацкович Мишел. Рекламни лица на национални фолклорни празници «Приморска перла» бяха младата певица Мария Стефанова и гадуларят Симеон Илиев. Събитието започна с пресконференция и среща с организационен щаб, ръководството на община Приморско, жури, гости и изпълнители. Thank you.
секретар на общината. Добър ден на всички гости от журито, добър ден на уважаваното от мен академично и компетентно жури, на всички присъстващи в залата. През 2012 година по моя идея основа конкурс и виртуоза на народните инструменти, който с подкрепата на община Приморска в продължение на 3 години се утвърди като предикателен център на млади таланти и майстори на народните инструменти. През този период лауреати са били Явор Бобер Гайдер, Добромир Иванов Дадука и уникалният виртуоз Васил Демир Дадука. След три успешни конкурса реши да обединя конкурс за народна песен, конкурс виртуози за народни инструменти и танцов конкурс в национални фолклорни празници. В четири състезателни дни и различни възрастни групи успяхме да проведем през 2015 година първото издание. Естествено, че това се случи не само безлицената подкрепа на доктор Димитър Германов, кмет на община Приморско и пък към мероприятието, и състезателната подкрепа на общественото ръководство. Успяхме да осигурим много добър бюджет за награди, финансови премии, жури и условия за провеждане на фолклорните празници. Те са вписани в културния календар на Министерството на културата и са презентована марка. През изминалите издания на сцената се изявиха много таланти, като децата от Варна, специално Петя Панева, Тонко Марков, Ефи Стефанова, Алкана Гърбева, Гърбева Клодив, Стоян Гарджев Гайда, Дамян Йорданов, уникален кавалджия и изпъкнати майстори на инструментите като Панева Панева Туркавала и Тодор Димитров Гайда. С всичките изпълнения се отличиха и ансамбли като декани за Руслав Иванов, фолклорен ансамбъл Орфей, сработил Илия Лучков, вокални формации като Неранса, Галатея с сработител Кичка Христова, а една сработител Белина Стайкова и Славич с сработител Петър Григорова. Имената са много. С магия, професионализъм и стремеж, това са трите думи, с които категоризират националните фолклорни празници Приморска Перна. Като завършиха конкурсите са танцовите състави, които спираха дъха на публиката и отлично впечатление оставяха танцорите от град Раковски, град Гоце Делчев, град Карнобат и много други. Изключително попадение на растащото присъствие на вокални и хорови формации в категорията обработен фолклор. Това на друго място в България е голяма като бройка на участници. Искам само да спомена като скоба, че в нашите конкурси аз не изпращам покани. Състезателите сами се записват. Това говори за нашия труд и нашия авторитет. Мога да спомена изключителната работа на фотографката Таня Весемова, която разви нашата страница само за 3 години. Извинявам се, ако на някой без да искам го засегна, но няма фестивал в фолклора или изкуството от Дуранкула до Малко Търново с толкова голяма посещаемост, аз съм изключително горд. Искам да благодаря в състава на журито, в който е председател Дълата Ранкала Криев, са включени всички известни имена в нашия фолклор, като майстор Христов, като майстор Ваня Момева, майстор Николай Димитров, Евелина Христова и хореографа Ивайло Иванов. В организационния комитет мога и да изкажа голяма благодарност на Силва Димитрова и естествено най-много на моя заместник председателя Благодарата. Искам да благодаря също на нашите медийни партньори, Радио Бургас, в лицето на водещия на конкурсите Георги Ракиев и също на Марин Малинов и на Николай Чапански, които отразяват изключително медийно и авторитетно. Благодаря за последния вестник, който беше много спонтанно, но опросите и изявите от цяла България се зачупа по телефона. Аз никога мога да кажа в продължение на 8 месеца, не съм спал повече от 3 часа. Телефона постоянно звънеше, постоянно баби, дядо си, всички питат. Затова благодаря, защото без помощта няма да кажа на господин Кмета, на един истински приятел, без помощта на цялото общинско ръководство и на вас, тези, които допринесаха да стане предприятие на център на Приморско, на първите ми фолклорни празници от сцената, аз обещах едно нещо, че ще направя Приморско фолклорната столица и искам тя община да се подбере. Аз мисля, че
До сега изпълни това, което обеща. Знам, че когато достигнеш даден връх, той те задължава да го отстояваш. Аз съм и на много колеги съм го казвал, дори и в съседното място Китен. Не бейте, робете, аз не съм кон, който да бачи кароза. Аз съм състезателя кон. Ако някой го е разбрал, ще му го покажа. Искам на всички да ви благодаря и да дам думата на господин Герман, който ще на Приморски патрон на самия конкурс за приветствено слово. Господин Еплетен, вие сте. Вие сте прави, господин Стойков, защото когато човек си изпълни набелязаните задачи и задължението, което трябва да ги казва ясно и категорично нещата. А действително в рамките на този период, който виждам, това, което вие и вашия колектив направихте от нула до този момент, е изключително значимо постижение, така че сме рации. Уважаема госпожо Кобиева, госпожо Георгиева, господин Стойков, уважаеми жури, участници, журналисти, отново за няколко дни Приморско се превръща в център на фолклорното изкуство. Като кмет на община Приморско, за мен е чест да ви приветствам на тази пресконференция, която представлява всъщност с което се дава началото на фестивала на Приморска педала. Това е петото поредно издание на фестивала. Аз съм горд, че със всяка година качеството нивото на тези фолклорни празници се развива и те се утвърждават като един от най-престижните за българската фестивална карта. Приветствам се, добре дошли от Приморско и прекрасните музиканти и всички танцори дошли от всички краища на България, като представляват своите музикални танцови умения. Вярвам, че те ще усетят Приморското гостоприемство и ще отнесат прекрасни емоции и впечатления със себе си и от публиката, която ще аплодира техните изпълнения. Към журито искам да ви пожелая ползотворна работа. В заключение ще кажа, че на мен и на колегите от Общинска администрация, Общински съвет е съпада леката част от организирането на това събитие да осигурим средства. Трудната част е на екипа, който действително, неуморно, изключително дълго време работи в посока да организира и дай Боже нещата да бъдат такива, които ги очакваме. Успех! Благодарение на общината ние ще раздадем парични премии около 12 000 лева, плюс още 3 000 лева, които са осигурени от музикална къща Фолклорен съвет, която е собственик и дъщеря ми. В която имат всички лъжурите специални поздрави, тя по причини това, че съм вече дядо и може да се спа, ще бъдат раздадени около 130 медала с специални пакети, статуетки, поощрителни награди, еднократни 4 стипендии, гран попри 7 специални награди и награди за заслуги и съхранение на българския фолклор. Като информация мога да кажа, че за 4 години ние осъществихме до този момент 15 000 нощувки и това е точната бройка. Внесли сме в общината 10 000 лева от такси до момента и смятам, че това, което сме го намислили като институт, да увеличим курортния сезон, ние успяваме благодарение на всички вас и на това мероприятие. Това бяха само факти. Тази година ще бъдат около 1000 участника, около 3000 сме оказали като групи и проекта, защото всичко е по-минута изчистено. 1000 участници от всички фолклорни области на България, като тази година ще имат част от лауреатите, като Радослав Иванов на ансамбъл Дикани, като господин Илия Лучков, уникален гайдар и очекаларе, и един диригент, който обеща да дойде с армейската гвардейска униформа, Нани Чулпанов. Те ще бъдат тримата, които ще вдигнат знамето на фестивала. И затова просто аз съм много горд, за да ги имам тези хора около себе си, които са като постоянни участници. Искам да спомена нещо в чантата на журито. Тези, които са в журито, включително и на известната световна певица Янка Рубкина в нейния път.
има един специален плакет, който е лично специален, изработен в Холандия от варненска фирма, който е лично от господин Германов, признателно за всички от журито, които допринесаха да стане предателен център Приморство, така че вашите неща са лично от господин Кмета и са във вашите чанта за журиране, както и всички сте получили по един медал, изработен юбилейен в Австрия, като юбилейно събитие. Това е възможността. Господин Стойко, вие не взехте сума за преди малко, не бях свършил. Това е един пакет, който работим в България. Така, с голяма благодарност на майстор Стойко Стойков, основател и директор за отличната организация, провеждането на петто за юбилейни издания национални и фолклорни празници на света. Сега искам да дам думата на госпожа Ваня Монева, продуцент на Българското национално радио. За мен пък е още по-голямо щастието да знам колко много хорови колективи ще се едат. Повярвайте, няма в България друг фестивал, друг конкурс, национален такъв фолклорен, който да има толкова много групи за автентичен фолклор и хорове за обработен фолклор. Това е едно богатство. Място, което е спечелило доверието на хората, за да дойдат тук от цялата страна. Затова приветствам още веднъж Стойко и целия екип в лицето на господин Германов, който толкова отзивчиво се отнася, виждам, към цялата тая дейност, която заедно вършим, че надявам се много и бих желала да продължите своите мандати напред, за да ви имаме и за да продължи фестивал в такава посока, в каквато се развива. Така че благодаря много на добър час на този пети юбилеен фестивал и имам една специална задача, която за мен е изключително приятна, чест за мене и с най-голямо удоволствие ще извърша това, което ми е отредено да направя. Има един специален плакет, изработен за изключителния кмет господин Германов и аз имам честа да връча този плакет, на който пише национални фолклорни празници Приморска перла. С голяма благодарност на доктор Димитър Германов, кмет на община Приморска, за всеотдайната съпричастност и подкрепа на община Приморска в провеждането на петото юбилейно издание на националните фолклорни празници Приморска перла, организационен комитет на Приморска перла и художественото ръководство. Да сте живи здрави! И той е специален почетен знак, който специално е изработен. Давам думата на господин Петър Аркалев, председател на журито. Мен е голяма чест и само от първото издание на тези празници. Спомням си как плахо-плахо пристъпихме на амфитеатъра с няколко изпълнители и тръгнахме да реализираме една идея, наистина да се превърне това нещо в един голям фолклорен празник. Да, така е, господин Стойков, наистина всички около вас и разбира се и с скромното ми участие, успяхме да направим тези празници наистина празници. Очакваме ги с нетърпение, не само ние, аз смея да заявя, че наистина голямо удоволствие да бъда сред вас и да работим заедно. Но имам възможността да чуя мнението на изпълнители, на публика,
Но дори мога да ви кажа, че голяма част от хората, които ще дойдат тази година, само да са като публика. Искам да пожелая дано да пребъде този конкурс, да задържиме, както каза господин Стойков, нивото много високо и ползотворна работа на всички, много успехи на участниците и така на добър част. Благодаря. Искам да дам думата и на един мой личен приятел, човек, който много уважавам, който върви по невероятен път, това е майстор Димитър Христов. Човек, който наистина толкова много направи в обработките с оркестъра на народна музика, просто казвам думата хвала, поклон. Заповядаме така. Благодаря, Костойко. Здравейте и от мен на всички. Аз, тех колегите казаха всичко, почти не остана нещо, което да добавя, но искам само да споделя, че в България се правят над 2500 фестивали. Знаете, че има на Боба, на Людите Чушки, на Скумарията, на Сливата, на Киселото мляко и така нататък, така нататък. Модерва е в момента това да се случва. Защо го казвам? Защото това, което тук се случва, е наистина събитие. Хората го очакват, хората го търсят, хората искат да бъдат тук, за да споделят емоциите. Мисля, че това е наградата на всички нас, на всички вас като общинско ръководство, на нас като жури и представители на художествения съвет, на Стойко като основател. Това е нашата награда. Когато хората дойдат, когато им блестят очите и когато ние знаем, че те са дошли, защото обрат с удоволствие и защото искат да покажат новите неща, които от минали сезон или от миналото издание ние не сме видяли. И това е достойно много за уважение и желавам много, много дълги години да се случва националните футболни празници Приморска Перва, защото те дават един друг смисъл на и без това отрудения български човечец, да може да се нахрани поне с култура и с емоции. А? Тук в Приморско това се случва изключително добре. Благодаря ви на добър част на всички. Като завършихме нашата пресконференция, искам само просто да кажа заключителните си думи. Аз се обърнах към господин Кнешов с думата приятели, но искам да кажа, това е един изключителен човек. Това не е само кмет. Това е и кметове съм виждал много, но хора с разбиране, пък аз уважавам хора като него, които са спортисти. Те имат спортната злоба. Ако нямаше спортна злоба, всичко нямаше да бъде толкова велик. И затова искам да благодаря не само на него, и на цялото общинско ръководство, което ми повярва, че ние ще направим нещо. Не обикновен фестивал, ние ще го направим празник. И това, което правим, аз мисля, че сме на прав път. Естествено, че общинското ръководство има много по-други неща за сътворяване. Но вижте всеки път, когато идете в Приморско, каква промяна има. Това е благодарение на една работеща и развиваща се община. Което аз съм изключително много щастлив, че в нашата страница на Приморска Перла, освен споменаването на всички от журито с биографии, с титли и така нататък, осъществяваме една много добра рекламна действие, едно добро рекламно действие на това, което се развива в Приморско и най-вече реклама дейност за музея, за пикетаж, за Лъвската глава, забелязвате в последните страници, това са най-четените, най-лайквани, което е също моя грижа. Не само да направим фолклорен празник, ние трябва да направим нещо, което общината да се гордее. И аз мисля, че наистина господин Геронов с думите и благодарностите, които каза към мен, той най-много го заслужава, разберете. Това е един изключително работещ момент. Аз самия няма значение от партийно пристрастие, защото моите празници не са партийни. Няма депутати, няма както се казва други хора от правителството, има само община. И аз мисля, че тя община го заслужава
да сме живи и здрави, мисля, че ще продължа да работя в същия дух, ако имам тази възможност. Това зависи само от... Водещ на събитието беше Георги Енакиев, музикален редактор на Българското национално радио Бургас. Дами и господа, моето име е Жоро Енакиев и за мен е чест да бъда за пета поредна година част от магията, наречена български фолклор. Магия, която превръща Приморско в столица на изящните български песни, танци и свирни. Не случайно мотото на петото юбилейно издание на фолклорните празници е Приморско пее и танцува. Уважаеми дами и господа, драги домакини и гости, добре дошли на петото издание на националните фолклорни празници Приморска перла 2019. Приморско, провеждаща се под патронажа на доктор Димитър Кемранов, кмет на община Приморско. От днес, 4 септември, до 7, столицата на българският фолклор е град Приморско. Защото, както вече казах, Приморско пее и танцува. Госпожа Мария Георгиева, секретар на община Приморско, която ще открие националните фолклорни празници Приморска перла 2019. Уважаеми участници, уважаеми жури, господин Стойков, скъпи жители и гости на Приморско. Имам честа за поредна година да ви приветствам от името на община Приморско с добре дошли на нашата сцена за петото юбилейно издание на националните фолклорни празници Приморска перла. В българският фолклор е събрана философията на цял един народ. Това е нашата история, нашата памет. Българската народна музика е една от най-разнообразните. Цял свят е чул, че тя е в космоса. Българските носии са едни от най-красивите, а танците са едни от най-сложните. За 4 дни тази магия ще бъде тук, на сцената на Приморско и ще се случва пред нас. След всичко това мога да кажа само благодаря на всички, които участват в този фестивал, за това, че ни съхранявате като народ чрез изкуството си. Специални благодарности и на Организационния комитет на това събитие, начело с господин Стойко Стойков, за това, че дават всичко от себе си тази магия да се случва. На добър час и успех на всички! Дами и господа, моля всички да станат за официалния хим на националните фолклорни празници Приморска перла, който е по музика на Николай Гурманов и по текст на майстро Стойко Стойков. Знамето вдигат Илия Учиков, Нарио Чулпанов и Радослав Иванов. Започва конкурс за изпълнители на народни песни. От 6 до 12 години. Ти не!
как да легна, мамо, като ми остана, не изгара, мамо, сума на плазя. Ти ми мисли, лега ми се сън ми не дойони, и мамо, мало се отоплиня, бих си легнал. О, ночи и очо, матя мой не дава, купи май си пагатета, она ми отдаде. О, ночи и очо, матя мой не дава, купи май си пагатета, она ми отдаде. Мали Станко, бяла Станко, луга разна, марита поразна. Продължава конкурса от 13 до 18 години. Ba orwa sebi.
Започва конкурс за инструменталисти и виртуози до 16 години. Представя ви Павел Лазаров на 14 години. Гайда, преподавател Алексей Енчев, Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Започва конкурса за инструменталисти над 16 години.
при присъствието на малките виртуози да се радваме изключително много на успехите и на израстването на повечето от децата, които се явиха в тази група. Но особено впечатление направиха участията на сина Омилиев, Гадулка, на Асен, на Милен Станоеви, Божидар Малинов, Гайда, на Томас Цакирис, Кавал, на Халил Молкочев, тамбура. Мисля, че тази форма на представяне виртуози на български народни инструменти изключително много задължава и само може да ни радва, че това до голяма степен мотивира децата да работят във времето, в което времето, което те имат до съответно следващия конкурс и да бъдат щастливи, да покажат още по-големи възможности, стъпки, които всички ние очакваме. Сега започва конкурсът за оркестри. Thank you.
но аз не да искам зарад хубава ми, най да искам зарад майка ти. Аз не да искам зарад хубава, я най да искам зарад майка ти. Я дай мне, Мария, дай мне, Мария, моя та нова премяна. Моя та пушка, Мария, Мария, мой та жабя премия. Росни ми, росни, роси це. А сега започва конкурса за изпълнители на народни песни, вокални формации над 18 години необработен фолклор. Държа една специална награда. Тя е от кмета доктор Димитър Германов и от директора на Националния фолклорен фестивал маестро Стойко Стойков. Една специална награда за изключителни заслуги в съхранението и разпространението на българския фолклор. Искам да връча специално на Радо, защото той човек се занимава с 150 участника. Този фестивал. Благодарим му, пожелавам му все така усърдно да работи и да ни радва с нови и нови представени и произведения, които изпълняваме.
мога да връча специална награда от Художествения съвет на националните фолклорни празници Приморска Перла за изключителни заслуги в съхранението и разпространението на българския фолклор на голямата наша Калинка Вълчева. От името на кмета доктор Димитър Германов и от името на директора на фестивала маестро Стойко Стойков. Да си жива и здрава и да продължаваш да ни радваш. Благодаря много. Много съм изненадана. Просто не съм очаквала такова нещо, подобно нещо. Но много се радвам, че съм тук на този голям фестивал за народната песен, народни танци и музика на Приморска Перла. Радвам се, че чувам много хубави гласове, много добри изпълнители. Пеят се много от нашите песни. Нека да ги пеят, да не ни забравят, да пеят и на по-старото поколение, на нашето поколение, както Янка Рубкина, Жечка Сланинкова. Това са гласовете на България. Пейте песните ни, не ни забравяйте, както ние не забравяме нашата мила, огромна, голяма публика. Благодаря ви, благодаря ви. Събрани ми са, набрани на юнашката, мекана. Thank you.
Дами и господа, започва конкурса за народни танци, формации до 18 години. Продължаваме с конкурсната програма за формации над 18 години. Thank you.
Петото юбилейно издание на националните фолклорни празници Приморска перла впечатляват с въздушната си организация. Всички издания до сега са били такива, но тук по-специална намесата ми се струва на организатори, на съорганизатори и всички от журито сме очаровани от отношението на кмета на общината, господин доктор Димитър Германов, на целия екип, с който работим в общината. И виждаме начина, по който са мислени всички подробности от този фестивал. Разбира се, първия ден започна с децата. Малките до 12 години и до 18 години. Впечатляващи са резултатите на деца, които ние проследяваме в времето в годините. Виждаме как те се развиват и репертуарно, и вокално, което е много важно. И аз лично държа на това, защото виждайки перспективата на тия дечица, установяваме в последствие, че те наистина са едни достойни певци, минавайки през всички конкурси, особено тоя, който е един от най-големите и престижни конкурси. Слушахме едни изключителни възрастни певци, след 18 годишна възраст. От две певици съм много впечатлена и бих искала да кажа техните имена. Едната е Сидила Илиева, която е от Мъкта. Другата е Мариана Ефтимова, която е от Чакалар. Чували сме тези две певици, но виждаме как всеки път се представят с различен репертуар, показват повече и повече от своите качества. И за мен това е важно. Когато един певец, артист, независимо дали е аматьор или е професионално подготвен, искат на гражда, това лечи и го установяваме от цялото жури. Интересни бяха състезателните моменти в необработения фолклор, ансамблите, които се видиха, и в обработения, разбира се. Тая година бяха много състави. 17 от автентичния фолклор, 14 от обработения, и така впечатляващи за мен бяха тия, които са подготвени от или учитов от Орфей, това е град Чакаларе, представителният ансамбъл за автентичен фолклор на град Камелин, също много впечатляващ се от Демитринка Бакалова. Женската певческа група Дряновските баби, прословутите Дряновски баби, също се представиха изключително добре, много достойно, с различен репертуар. Тяхната ръководителка Росица Чукова работи много усилено, упорито и се виждат резултатите. Мъжката фолклорна група на Айдара от село Изгрев, Благоевград, така впечатли с този хубав, красив мъжки звук, здрав, с репертуара, който не е от популярните песни, които ние познаваме. Така че усещането за пиринския фолклор така донесе много настроение и инако, като и на джурито. Също така ме впечатли от село Бенковски мъжката фолклорна група, която представи също интересен репертуар и много скъво присъствие, много спято. Така че от автентичния фолклор имахме чудесни попадения. Обработения фолклор, разбира се, много силно представене така чухме от град Раковски. Освен смесения хор, освен мъжката група, мъжката част, която се представи самостоятелно, представи се и женския хор. Той беше най-силният в своето представене, защото наистина в обработения фолклор трябва да се пее поне на три гласа. Те бяха чудесно
прекрасни неща, подходящо подбрани от тяхната ръководителка Катя Башева и така с много умения направени произведенията, с които се представиха. Не напразно взеха лауреатско звание, разбира се. Така също женския хор Родна песен от град Пловдив на Златка Стефанова. Миналата година също останах аз лично с чудесни впечатления от нейната работа и тая година. Един човек, който е с много мярка, с много познание, колко сложни произведения да подбере, за да се представи състава в този вид, в който се представи. И аз адмирирам ръководители, които знаят, познават добре съставите си и намират най-добрия начин да ги представят, без да дават много сложни неща, без да са съвсем леки, но така подходящи за тях. А така работи Златка Стефанова и аз съм очарована от нейната работа като художествена ръководител. Три облига от Дупница. Миналата година също чудесно се представиха. Тая година скоро Величена Пъщар се представиха на интересна китка, така представиха. Също така с малък оркестър изпяха песен, която е нова, разбира се, за тях чудесна работа имат и смятам, че ще продължат по този начин, защото доказват един професионален подход към своята си работа, без да се образовани професионалисти в тази област. Ето, стигам аз до една от моите любимки, Китка Христова от Варна, която работи чудесно с малки подрастващи деца, но тук представи и две свои групи. Едната женска група беше Галатея, която чудесно се представи с много вкус към звукоизвличането, с вкус към подбора на репертуара. Пеят много обединено, показват ансамбловост и добре се развива тая група. Докато другата група на Китка Христова, Меранза, тя освен с мащабността и присъствието на достатъчно много певци от различни поколения, чухме един чудесно поднесен репертуар. Китка Христова не само добър певец, добър вокален педагог и това показва нейната вокална работа в хор Меранза, защото обработеният фолклор изисква по-специфична работа с певците. Автентичният е друго нещо, което всички знаем, но обработеният фолклор и тя там показа своя финес, своето отношение към ансамбловото пеене. Така че тая година наистина имахме едно много добро ниво на соловите изпълнители, на инструменталистите също и на ансамблите. Било за автентичен фолклор, било за обработен. И аз съм много обнадеждена за бъдещето на Приморска перла, защото всяка година подбора на съставите, на участниците е много специален. Виждам как няма случайни участници, няма тук фолклорен туризъм, както се нарича, а има един добър подбор на участници, добре подготвени, специално подготвени за това издание. Аз от сърце желая и бъдещите издания на нашата Приморска перла да бъдат все така брилянтно подготвени, така изящно поднесени, с такава чудесна организация от началото до край, с целият този ентусиазъм, който се внася, за да се случат нещата. И разбира се, моето възхищение от основателя и председателя на Приморска перла Стойко Стойков. Той е един достоен човек, един човек, който буди в мен само възхищение за това, че той със съвсем маничък екип работи, а всичко е така подготвено, все едно, че има един голям екип и всеки по отделен детайл се занимава с организацията. Така че аз приветствам всичко това, което прави Стойко Стойков и му пожелавам да е много здрав, за да не
засеква ентусиазма му и желанието да се посвещава на българския фолклор. Това е посвещение. Безкрайно съм благодарна за това, че присъствам на тия празници и че имам възможност да проследя развитието на от най-малките ни деца, които са на 4-5 години, до най-възрастните участници, които присъстват на тая чудесна сцена. Завърши петото юбилейно издание на Националните фолклорни празници Приморска Перла. Най-важното, което отличава тези празници, че това са конкурси, които наистина бяха уважени от участници от всички фолклорни области. Мога да отбележа с възхищение всички възрастови категории, на певци, на танцори, на инструменталисти, бяха много подготвени за състезатели, както го казвам в кавички. Имаше изключително попадение. Тежко и горко беше на журито, което трябваше да оценява, но когато едно жури работи, резултатите се появяват. Имаше страхотно изпълнение на родопски гайдари. Имаше просто възхитителни гласове от родопите, от източна България, кавалджийски групи, лидерджийски, децата от Котел, от Нуф и Филип Кутев, от София също. Мога да изкажа моето възхищение за труда, който те са положили, за тяхните ръководители, преподаватели, както се казва, дълбок поклон и уважение. Националните фолклорни празници Приморска Перла тая година бяха под мотото Приморско пее и танцува. Наистина ние, организаторите, успяхме да сътворим един национален празник, не само за жителите на Приморско, а за всички зрители в амфитеатъра на сцената. Всяка вечер имаше прекалено много зрители, прекалено много аплауз за тези добри изпълнения на тези прекрасни изпълнители. Изказвам, както се казва, и много, с голям дълбок поклон, помощта, която аз получавам и безрезервната подкрепа на община Приморско в лицето на нейния кмет доктор Германов. Защото, за да сътвориш такива национални празници от голям мащаб, с високи цели, трябва да има магията на фолклора, магията също на българските изпълнители и както се казва във всички народни поговорки, шарената сол. Това е привлекателното на това професионално жури, което заради също него пристигат доста от участниците. Искам да благодаря за безрезервната подкрепа, която получавам и това в бъдеще ме задължава изключително много, защото аз знам и като изпълнител, и като организатор, че да постигнеш до някъде, до един връх, по-трудното е да го задържиш. Аз съм обещал, изпълнен го пред община Приморско и пред всичките жители на Приморско, че ще превърна Приморско в фолклорната Аполония на източното Черноморие. Аз, моите завети на моя род и моите амбиции ги достигнах и те ме задължават. Щастлив съм, че за пета поредна година присъствам на фолклорни празници Приморска Перла и за пета поредна година съм много щастлив също, че децата и всички изпълнители, по-големите, които се явиха на този конкурс или които се явяват на тези конкурси, показват все по-добри успехи в тяхното изграждане като музиканти. Аз мисля, че целта на фолклорни празници Приморска Перла е не само да видим колко могат изпълнителите да покажат на сцената, а как те се изграждат и като личности, и като музиканти, и като индивидуални изпълнители, и като изпълнители в групи. Впечатлен съм от нивото, което децата показаха на фолклорните празници. Говоря по отношение на инструменталистите, защото мисля, че имам възможност доста години да наблюдавам как се развива изкуството, най-вече при младите изпълнители, при малките. Желанието, с което те излизат на сцената, тяхното присъствие на сцената,
техните срещи, които имат с други деца от други градове на България, от други училища, в които се изучават фолклорни инструменти или школи, където се обучават децата. Аз мисля, че това е много показателно и доразвива фолклорния свят на нашите деца, което е сигурна гаранция за тяхното после израстване като музиканти. Аз мисля, че това семейство, фолклорно семейство, което имаме в България, мисля, че само може да помогне на нашите деца да вървят в посока изкуството да бъде нещо, което е част от техния живот и което може да им даде изключително много в тяхното израстване, не само като музиканти, а като личности. Самият факт, че всяка година фолклорните празници в Приморско посрещат все повече и повече инструменталисти, певци и танцори, е показателно, че интересът е много засилен към точно този конкурс. Казвам точно този конкурс, защото имам възможност да следя всички акценти, които има в провеждането на фолклорни празници и Приморска перла, как все повече и повече се доближават до това децата да намерят себе си чрез изкуството и да бъдат оценени. Не е въпросът да получи награда, въпросът е да получи заслужена награда. И аз мисля, че всички деца получават заслужени награди за това, което те правят като инвестиция, като труд, като упражнение, като практика, като срещи в околната сфера, в местата, където те се занимават. И мисля, че тази форма на конкурси, на събори, на фестивали изключително много да обогатява тяхната представа за това какво трябва да правят, как да го правят и да бъдат все по-смели и все по-ясни и изразителни на формите, на които те се явяват. За мен е изключително удоволствие да работя с колеги, професионално жури, хора, които не са седнали, за да могат просто да наблюдават какво се случва, а хора, които са мислещи музиканти от много висок ранг, мислещи и желаещи нашите деца да бъдат това, което България очаква от тях. По време на националните фолклорни празници концертни изяви имаха фолклорен ансамбъл Орфей град Шепеларе с ръководител Илия Учиков. Фолклорен ансамбъл Дикани, село Царацово, с ръководител Радослав Иванов. Мария Стефанова. И Ефи Стефанова. По време на празниците участниците с пишните си костюми проведоха и дефилета по главната улица на града. Рецитална програма поднесе певецът Ивайло Герасимов. Жечка Станинкова зарадва публиката с репертуара си от странжански народни песни. Отново за втора поредна година, в рамките на петото юбилейно издание, организаторите изненадаха публиката с международно участие. Тази година то беше
на популярната певица от Беларус Олга Нацкович Мишел. Не забыть вам уже никогда. Эти локоны розы, ее косы сплетенные, цвет васильков глаза. От улыбки до сна в каждом сердце теплее, звонкий свет оживает земля. Словно светом наполнена радость и греет эта девочка как мечта. Беларусь, Беларусочка, моя земля называется белой. Ты свой дом, здесь родные края. Люблю тебя, мне прекрасной страны клянусь. Я Беларусь, Беларусочка, и у меня здесь душа на просторы рвется. Здесь бурга и озер зеркала. Поэтому, друзья, моя песня легко. Дами и господа, за мен е чест да ви представя кмета на община Приморско, доктор Димитър Германов. Уважаеми жители и гости на град Приморско, скъпи приятели, днес честваме един от най-важните дни в българската история – съединението на княжество България с Източна Румелия. Щастлив съм, че имам честта и привилегията да ви поздравя лично по случай големия празник. Актът на съединението, който дава началото на изграждането на цялостна независима България, определя до голяма степен бъдещето на страната ни. Той е пример как се осъществява една всенародна мечта с желанието и усилията на всички държавници и народ. Като ви честитя празника, пожелавам на себе си и на вас да бъдем здрави и да съхраним обединителния дух на съединението, защото той е символ на път, водещ към по-добри дни за всички. Нека отворим сърцата си и умовете си за посланието, което отправя към нас историята чрез този ден. Ансамбъл Филип Кутев, един от съхранителите на българското фолклорно богатство, ще направи днешния празник Приморско още по-пълен. Така че нека да се насладим на нашинските ритми чрез тяхното изкуство. Честит празник, скъпи приятели! Тържествен концерт по повод Деня на Съединението на България изнесе ансамбъла на Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев Котел, чието възпитаници са и участници в отделните конкурси.
и господа, още веднъж вашите аплодисменти за Националното училище по фолклорни изкуства Кметя от община Приморско и кмета доктор Германов. Ще помоля госпожа Мария Градешлиева да дойде на сцената. Заповядайте. Кметът на община Приморско, доктор Димитър Германов, връчи на Мария Градешлиева, директор на училището, плакет за принос в организацията и провеждането на петото юбилейно издание на празниците. Това, което правя в момента, го правя с изключително вълнение. Уважаема госпожо Градешлиева, респект и уважение към това, което правите. Да откривате диаманти и да ги шлифовате по този начин. Просто бяха уникални. Община Приморско с голяма благодарност на Мария Градешлиева, директор на Филип Кутев, град Котел, за нейната съпричастност в организацията на петото юбилейно издание на Приморска перла и за тържествения концерт на възпитаниците на Филип Кутев, изнесен в град Приморско по случай 6 септември, ден на независимостта. Скъпи приятели Стойко Стойков, почитаемо жури, скъпи изпълнители, драги гости на тези прекрасни фолклорни празници Приморска перла, град Приморско 2019 година. Ако преди 134 години на този ден сме се обединили политически и административно, днес ние се обединяваме емоционално чрез българския фолклор и мисля, че тази вечер всички ние тук, които сме изпълнители и ние като гости на петото издание го доказахме. Нека си пожелаем да имаме нови сцени, да имаме нови върхове в фолклорното изкуство, защото българският фолклор наистина ни обединява. Поклон пред всички уния, които са образците за нас. Тук са нашите известни певици Янка Рубкина, Калинка Вълчева, Жечка Сланинкова. Тук са известните български музиканти. Журито е на изключително високо ниво. Затова всички ние сме щастливи, че днес бяхме част от тези празници и бяхме, свирихме и танцувахме пред истински музиканти и ценители. Финала сме на петото юбилейно издание на празниците Приморска перла. Аз съм от самото основаване на фестивала, член на жури и за мен е гордост и чест да работя с много професионални колеги, които с своите знания, умения и качества привличат многобройните участници. Всичко това, което се случва тук е благодарение на господин Германов, кмета на общината, с неговото съдействие на общински съвет и най-вече те са хората, които са застанали преди 7 години зад идеята на маестро Стойко Стойков. Неговата първоначална идея беше този конкурс за виртуози да даде изява и сцена и разбира се да подпомогне младите дарования. Спомням си как на амфитеатъра направиха своите плахи стъпки някои от музиканти и изпълнители, които днес ръководят състави. Бих споменал гадуларката, която спечели първото издание от Сливен Пепа Мелева. Тя е в момента диригент на един от най-представителните хорови състави в град Сливен. На тази сцена израснаха като професионални музиканти тамбуриста Халил Мухачев, Радослав Иванов и много други имена. Тук показаха майсторството си Васил Денев, Стоян Разделски, Денко Цачев и много други имена. От създаването на Приморска
на празниците Приморска перла имаме едно развитие и увеличаване на съставите като бройка, като количество и най-вече регионалното разнообразие. Това е интересното, ценното, което така привлича млади и стари да покажат това, което могат. В различните вечери виждаме състави като Дикани от Саратово, виждаме представителите на Раковски, виждаме родопчаните, водени от Лучиков, които много автентично и със сърце не поднасят своя фолклор, родопски фолклор. Тук музиканти, певци, танцори от всички региони се дават среща и могат да свирят своите часовници, бих казал. Изява намират професионалисти, самодейци, малки и големи. И всичко това, бих казал, че допринася за едно обогатяване на фолклорния календар на толкова много фолклорни празници, които се случват в България. Но смея да кажа, че Приморската перла е уникална с това, че се набляга освен на конкурсното начало, така и на концертната изява. Всичко това, което те правят, за разлика от много конкурси, където свирят се някъде в някоя заличка и някакво жури ги слуша и не е никаква изява на тези певци, музиканти и така нататък. Докато тук всичко това преминава в една, бих казал, фолклорна фиеста. Надявам се, че ще го има, ще прибъде този фестивал, ще се множат участниците и ще бъдат все по-атрактивни, все по-разнообразни и надяваме се да ни изненадат с нови и нови изпълнения, танци, песни, с нови костюми, изобщо с нови идеи и най-вече да се увеличават броя на изпълнителите, защото това е бъдещето. Това са хората, които ще съхранят, ще разпространяват и ще запазят българския фолклор. Завърши петото юбилейно издание на национални фолклорни празници Приморска перла, което се проведе под мотото «Приморско пее и танцува» и под патронажа на кмета на община Приморско, доктор Димитър Герман. Всяка вечер над 2000 зрители се наслаждаваха на майсторството на артистите от всички фолклорни области. А основателят и директор на национални фолклорни празници Приморска перла, маестро Стойко Стойков, изпрати всички с думите. Уважаемо жури, специални гости, медийни партньори, изпълнители, ръководители, творчески колективи, ансамбли, формации, колеги и приятели. Организационният комитет ви благодари за участието в петото юбилейно издание на национални фолклорни празници Приморска перла. Благодарим на всички вас, които избрахте Приморско и национални фолклорни празници Приморска перла в празничните дни на съединението. Подготвихте, организирахте, присъствахте, споделихте емоцията на тези великолепни фолклорни празници. В продължение на 4 дни перлата на Южното Черноморие, Приморско, бе тотално покорена от вашите фолклорни изпълнения, ритми, танци, багри и много талант. Истински фурор, много емоции, бурни аплодисменти, много танци, безброй сълзи от радост в очите на журито и на участниците белязаха празниците. Конкурсите по надпяване, надсвирване и надиграване бяха не само изключително достойна надпревара, а и устрем на духа и човешките възможности. Магията на фолклора, творческият заряд на участниците и техните ръководители, както и нашите партньори, помагат национални фолклорни празници Приморска перла да расте и да се развива. Чакаме с нетърпение
да се срещнем отново до година на следващото издание. Отново през септември. До нови срещи!